и аз на метод. Метод манията и мен ме завладява, като се учим, тъй като предстои републиканско първенство по метод и аз участвам. Ще бъде на ТЕЦ Марица Изток 2. На мен ми куца работата с пелетки. На прогрес видях, че основният риболов беше на пелети, така че днес ще им забъркам Spicy Fish. Изключително хубава рибна пелета, дребна 2 мм. Само с нея ще ловя и нищо друго няма да подавам, освен да сменям вафтерите и темпа на риболов. Така че се надявам да има и някаква сука днес за шаране. Пелетките са готови, по-точно съм ги изсипал вече и предстои увлажняване, като захранка ще ги увлажня. В по-голям съд да поемат, за да могат да слепват. Все още не са слепнали. Много наситен аромат на рибно брашно. Изобщо черните пелети на Мадик са ми любими. Не е от сега. Ето почнаха да слепват. Супер! И така оставяме да попият, след това добавяме още малко вода. Идеята е да станат ето така и да стигат до дъното. Така че до след малко.